търсене на едни от най-трофейните риби на България трябваше да се премине през най-непристъпните места, където на вечен крак не е стъпнат. И ми предове, беше създадено през самата река. Това, че трябва се премине десетки километри през реката, докато се сблъска с огромните и трофейни риби. И най-накрая откри летовище. Още една бесовица тук в бързенчето. Искам да ми разплете цялото въженце. Значи трябва много да се постара. Жал, беше добро рибе. Щеше да стане хубав клип с освобождаване, но няма проблеми. Първото рибе за деня, най-после измъчих с цял ден. Дали ще направи шоу? И се прави физзарядка. Иска да скача на въздуха. Предпочита да държи средата на течението. Само изплаши другите, току-що една се посна и мина покрай нея. Престани да ми миеш очите, пускам те, ето. Откачат се. Ето, готово. Какво толкова? Без не е. Доволен. Днешният трофей от другата страна на такъма. И се откачи. Искаше да ме развие цялото въженце. Неприятна история с откачането, защото беше много добро рибе. Да видим. Ай, той не да изправи кукичките всичките. Ето. Лоша работа. Спираме. Звяр. Развия 2 метрите аванс. Не знам изобщо дали ще успея да го извади. Тръгва да се забива по дървото, продължава да има вълното за сега издържа. С
Смерил съм купките с яка, така че се надявам да не скъсам. Но се опитва да се дупат по дървото. Вече 5 минути не мога да я спра. И изобщо не се уморява. Ръката ми изтръпна и е влезна в бързер. Това там се лиша. Мисля, че почна да се уморява. Дано не се отключи. За съжаление кепа си. Изтървахме кепа. Кепа отплава. Кепа отплава. Ей, там го виждам как. Е, виждам го, да, върти се. Ще го стигнем, бе. И да не го стигнем, важното е да извадим рибата. А, ще борим с голи ръце. Пак кръг. Пак тръгна. Това първото мятане ли беше? Първото мятане беше с поинтера 65-ти. Обаче, ако бях с оригиналните куки, позади я направила на дъвка. Ама съм с възможно най-здравите куки, правени някога на декой морска серия. Дано да успеем да извадим риба. Дано да успеем да извадим риба. Може би е между 3 и 5 кг. Такава борба аз лично не съм имал през живота си с такава голяма риба. Тя тук е в бърза я и сигурно тегне много. Човек не мога да е мръдна. Много пак тръгна. Пак тръгна, мамка е. Как ще извади без тя? Съобщо не знам. Ето я покараш, това ще има ръгата. Явно няма да свърши скоро. Надявам се да е в наша полза. Искрено се надявам, защото ще рева като малко момиченце, ако изтърва рибата на живота си. Толкова. Поне. Те се дадат за рибата още на линията. Това е важно. Ръцете ми треперат, ръката ми вече не издържа. Предмишницата също. Сега разбирам хората, когато искат някой да ги смени. Знам дали ще успея да се пребора. Това е най-силното качение. Там е дълбоко, нали? Еми, да. Но мислиш, че има достатъчно място да я дръпнеш. Ако мога да мръднеш малко назад, за да осигуриш повече терен отпред на питкажа. Тук е най-силното. О, пак тръгна, пак тръгна! Пак тръгна, пореден рън, пореден рън! Пак отиват някакви метри аванс. Не е истина! Пак! Въпросът е да не влезе под върбата. Дори не се е умори. Развива аванс. Значи ако много се умориш, бих ти помогнал. Въпросът е да не направим някаква груба грешка. Не. Пак кръг. Пак кръгва, не, да забирам аванса, така че да не се забивам от дървото. Оп, но усети ли, че от плъсък трябва да дърпа? Ето, отново. Ох, котьо! Малко напъналия човек кръгва. Трябва да се измори поне. А? Трябва да се измори. Да, кога? Поне до 6 часа вечерта да се избори. Трябва и 12 часа. Значи вода имаме. Вода. Храна не. Храна не, но може да изтичам. Да, но ни даде обед на почивка. Ще прекараш известно време в тая поза. Поне си я законтрил яко. Мен съм със овни 6, даш 10-30. Сеща го като макаронче. Това в нашия кеп не може да се побере. Значи да. Така че... Дори това, че загубих на кепа, не е от толкова голямо значение. Не, да запретвам ръкави и влизам. Защото тая риба така или иначе нямаше да влезе. По-скоро ми трябваше ранджински кеп. Пак тръгна. Не е истина. Просто трябва да изцедим.
трябва да изцедя максимално рибата, да остане без никакви сили и тогава да извлача като парцал през течението, но не съм сигурен и дали и това ще стане. После някои пастървачи ме питат не е ли дебело едно плетено или едно и две за пастърва. Господа, заповядайте с 0,6 срещу тая риба и пак ще си говорим. Дори с 1,2 0,32 флуорокарбон нямам абсолютно никакъв контрол над рибата. Пак тръгвам. Малко пресъхнах за вода, но ще трябва да издържа бит. Не, тръгва към дървото. Много е важно да не й дам да влезе в корените и да не й дам да скочи. Прес. Изчаках 30 секунди. Видете, гледай какъв монстр. Виж, снимай, е там, Внимай, гледай. Само виж. Майко, човек. Само виж. Бат, там внимай, не се оплаш. Леле. Вижда се. Вижда се. Да, мама, като те чуй, бега, знаеш какво се опитам да направя. Чакай, аз ще мина много отзад. Не, аз ще мина. Майко, човек. Аз направо се оплаших, мъчо. Леко. Леле, човек. Вижда се. Вижда се вече и на филмче. Аз ще се вижда, аз като се оплаша. Знаеш какво? Се пробвам. Човек, такива снимки нямаш. Гледната точка на рибата, човек. Каквото и да е, заснели сме. Това е бахти готината си. И можеш изпод водна. Дай, вади рибата под. Не, да признавам, че. Тръгва. Пази си. Мога ли да фанеш да я гушнеш? Или не? Не. Нека ще се да само е така, ще се отдръча. Какво е снимал човек? Аз се опитах да хвай, тя се къде като... Бе, аз какво ти казвам? Тя не се е предава. Звездна там, къде е иска. Мини зад нея. Никакъв шанс да я фанеш, нали? Силна е лошка. Много е снимал човек. Това трябва да е фанат, е така. Това да. Се не може да фане. Той е такъв сон. Да, бе. И отново в изходно положение. И отново. Леко така и бавно. Няма начин да не се измори. Хубаво е закачено. Не, само им пресвам.
се от тебе, че е хвърлил. Айде. Не му. А, ето сега. Ах си човек, не бати там бе. Леко, леко, не яко ги няма. Шпласка и кърпи. Чакай, ама не се скачива долу. А? Може ли да я димаш? Да я палиш. Давай. Воблера не е, не, а не, не, ама воблера се скачива се е долу. Не! Много е силно човек. Човек, аз не мога да я отлепя това вода. Не мога да я дигнеш ли? Да бе, колко кила? Тя течението супер брутално е дъб. Внимавай, че това е наистина голямо напрежение на линията. Знам, знам. Тя ли ще е сега, бе, не мога да я дигнеш? Ети е там, бе, бързе. Не, пак да изкачи. Не, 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 значи ходим и една част тази риба бе. Чакай че. Чакай че. Май, бил! Давай, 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 давай. Я ми извади телефона и снимай. Къде ти е телефона? Ау, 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 ау. А тя е отдолу. Абе, ти луд ли си, бе? Рендо, ма френдо! Е, ба ти рибата, човек! Да, да, прав си, прав си, защото там ще се удари в камера. Не, тя е много изморена. Много изморена. Дай, почваме. Аз не мога да я дигна за фотосесията, бе, чух. Я, я. Ма записва ли още? Това да те не мога да дигна, бе. Давай. Да, готов ли сте? Помагай ми. Чай се изтече водата. Уху, като си бях ръцете ми влезла цялата вода. Пускай. Чакай, ще излезе. Ще спадна. Ще спадна. Ще спадна. Пускай. Давай, сега е момент, че излиза. Излиза, не, не. Тръгна към такова. Колегата Боби премина реки, планини и морета. Здравейте, опитваме се да реанимираме рибата. След като час и нещо се борихме с нея. Закачи се в едни клони. Боби се опита ние от другата страна с риск да се отдави. Точно в този момент отпуснах в окното. За 20-30 секунди и тя пое. Иначе беше се закачила 5 минути, стоя на едно място. Мисля, че сме изтървали, а воблера се е закачил в дърво. Сега се опитваме да я реанимираме. Вече 10 минути. 10 минути искаме да сме убедени, че трофея ще си замине. Поживо, поздраво, самичък. Вече почти е готова, държи се в силното течение. Ето. Пак да видите чудовището. Измерихме я 9300 с елека. Опитахме се да направим втори клип, но се изхлузи на 8300, рибата подаде и тръгна да излиза. Все тая не, килограмите не са от значение. Важно е рибата да оцелее и да имаме шанс да я хванем втори път. Когато вече мине границата от 10 кг. Час и нещо, битка ти бъде си. Аз такова нещо не съм виждал. Над час се бори. До сегашните са ми 30 секунди. Кое? До сегашните битки са ми 30 секунди. И обе ги извличам и големите на водни скиом. Това просто... Първото хвърляне. С първото хвърляне с Pointer 65-ица. Както ви казах, малко по-надълбоко са дебеланите. Мятайте пастърло и воблерчета с малки лопатки отгоре. Малки пастървете. По-надълбоко. Е, тако.
мисля, че просто трябва още малко време. Искаме да се увериме, че със сигурност ще отплува и му направихме леко бенч, така че да може да си почине от течението, понеже е доста дълбоко и няма откъде да го прекараме на по-тихо, а ни е страх да го пуснем. В отлично състояние, обаче събира сили. Ще го поизчакаме. Рибата удари към 7.20. Сега в момента е 10 часа. Връщаме се след час да видим рибата. Още стои. Вече мисля, че може да е стреснем и да си отплува. 100% вече трябва да е събрала сили. Още стои зад течението. Да я бутна ли? Метъл може да си оставим. После отригаме. А? А, добре, добре. Разпълваме пастърваджийското знаме, трофея на трофеите тази година е уловен. Уху!